Пак е 18 февруари, светя в ръцете, чинно коленичим, изплакала очите си. България все още чака своя син обичан. Усетила как тежките му стъпки отекват през едно превратно време. Тя вижда Левски да върви по пътя и българи да падат на колене. За прошка молих дълго и горещо, с ръце високо вдигнати към Бога. Дали за нас душата го болеше, издахвайки въздъхнал бе. Народе, народе, и днес върви земята, гневно тръпне, потресена от дребните ни страсти. Обричаме героите си, мъртви, живеем тихо, кротки, безучастни. Живеем тихо, кротки, безучастни. Но идва Левски, идва да ни пита за болната ни съвест, за куража, за кривиците в мислите ни скрити, за раните от алчната ни жажда. За прошка молим дълго и горещо, с ръце високо вдигнати към Бога. Нали за нас душата го болеше, издахвайки въздъхнал бе. Още чака своя син обичан.